По едно за изпът. Алкохолът, уважаеми зрители, не е за аматьори. Какви са тия топчета? Ще пием ли, пинг-понг ли ще играем? Виж го това хубосно. Срамота. Сериозното пиене изисква тренинг, постоянство, опит и не на последно място дроп. Да чуем един професионалист. Това е овчарят тото-милионер Здравко Траянов. Здравко, който вече е седнал на сутрешната си ракийка, сутрешната си закуска. Добре, здравей! Здрасти. Първо да те попитам, една година след като стана милионер, след като толкова бързо спечели тези пари, как се промени живота ти? Същия си. Живот си е същия. Продължава да тече като вода. Като вода или по-скоро като огнено пиво? Не огнено пиво. За пиво няма да говорим. Животът му не е съвсем същия, защото откакто е милионер, вече е бивш овчар. За какво похарчи парите, които до сега си взел? В строителство, за тия работи и за пиене. Пивам си така обикновено. Това е. Колко от парите изхарчи и още колко ти остават? Аз не съм отидъл на училище и не мога да ти кажа абсолютно нищо. Аритметиката съм беден, с аритметика и география. Абе, на него не му трябва аритметика. На 60 години с 1 милион за строителство и тия работи, какво да го притеснява? В строителство, за тия работи и за пиене. Пивам си така обикновено. Това е. Ето и този нищо не го притеснява. А пак този хептен нищо не го притеснява. Моята роля е тази, която съм показал вече. От Дания сега, 3 от Люксембург. Оп, няма да падне, бе. Слушайте въпроса сега. Почваме пореден цикъл. Сега Пореден цикъл. Какъв цикъл? Окей, добре. Пореден. Добре, квалификационен цикъл. Почваме директно и сме първи в групата на първия цикъл. Не, това няма да е накрая със сигурност. Това окей ли? Не е окей. Продължаваме напред. Айде на здраве. Айде куцин. Това. Едно, 2 лица за научи, ре. А то мръстик. Я научих да си пия с петел. Да, точно така. Този човек дели салатата и ракията с петела си. Айде, Пепи. Айде, тото. Браво, мой човече, браво. Това в цирк дю Сюлей кога сте го виждали? Пропуснах да кажа, че за сериозното пиене се изисква и желязно чувство за равновесие. В случая алкохолът ще намали тютюнопушенето по обективни причини, а не там снимките, дето ги излагат по кутиите. Този човек има доброто желание да се прибере, но пътят му е труден. Ето, ако не сте виждали пиян като зомби. Ако жироскопът ти откаже напълно, на помощ идват приятелите. Давай, бутай количката. Той жена няма поне водката да прегърнем себе. Той жена няма поне водката да прегърнем себе. То жени има, ама... Više da ja se vypijem aj svojho pohára. Те така. Какво да коментираме повече? Да е весела и щастлива новата година и... На здраве!